Здравейте и добре дошли в канала на РС издателство и бизнес консултации. Аз съм продуктов мениджър Стела Василева. Днес ще разгледаме казус на тема данъчен кредит за закупена служебна електрическа тротинетка и решението му от експерт Трендафил Василев. Решението на експерт Василев е част от 309 брой от 4 септември на нашето електронно списание 7 дни счетоводство и данъци. Какво ново? Той излиза всеки понеделник и се праща по имейла на абонираните. В списанието поместваме не само решения на казуси, възникнали в практиката на ваши колеги, но и експертни разработки, ключови новини, законодателни промени, обнародвания в Държавен вестник, данъчно-осигурителен календар. Иначе казано, най-интересното от изминалата счетоводна седмица. Освен всичко това, абонираните за електронното списание получават и нещо специално – правото да се допитат директно до нашите експерти. Персоналните консултации стават писмено, като за целта ни пращате казуса си по имейл, а ние ви връщаме отговора на експерта пак по електронната поща. Колко консултации ще имате, зависи от абонаментния план. 12-месечния включва 2 консултации и 52 списания, а 24-месечния ви носи 4 консултации и 104 списания. За да се абонирате за електронното списание, ползвайте директните връзки от описанието под клипа. Има по една за всеки от абонаментните планове. Връзките водят в нашата онлайн книжарница Straton.bg, където можете да разгледате и другите ни абонаменти и издания за счетоводство. Включително и тематичния портал, ако имате нужда най-вече от персонални консултации. Да видим сега какво включихме в брой 309 на 7 дни счетоводство и данъци, какво ново. Започваме с 3 готови решения. Първото е на казус за начисляване на ДДС за фактури по транспорт в Европейския съюз. Второто е свързано с определянето на категория актив, към която принадлежи система за умен офис. А третото е с заглавие подаване на статистическа форма СПБ 6Б от фирма, получила финансова подкрепа от чуждестранно физическо лице. После имаме поместен данъчно-осигурителен календар за период от 22 до 28 септември тази година. Следват го още 3 разрешени казуса. Първият е за стартиране на дейност в Германия през български БУЛСТАТ. Вторият е свързан с счетоводяване на разлика в количество продаден слънчоглед като бонификация. А третия е казуса, който ще разгледаме днес. Да видим сега какво попита вашия колега и какъв отговор получи от експерт Василев. Въпросът е следния. Дали може да се ползва данъчен кредит за електрическа тротинетка за служебни цели, свързани с дейността на фирмата, закупена като стоков кредит на стойност 5000 лева? Ще я заведа като актив. Ето и отговора. Съгласно член 69, алинея 1, точка 1 от Закона за данък върху добавената стойност, когато стоките и услугите се използват за целите на извършваните от регистрираното лице облагаеми доставки, лицето има право да приспадне данъка за стоките или услугите, които доставчика, регистрирано по този закон лице, му е доставил или предстои да му достави. Ограниченията на правото на приспадане на данъчен кредит са регламентирани в член 70, алинея 1, точки от 1 до 6 от Закона за ДДС. По смисъл на член 70, алинея 1, точка 1 от Закона за ДДС, правото на приспадане на данъчен кредит не е на лице, независимо, че са изпълнени условията на член 69 или член 74, когато стоките или услугите са предназначени за извършване на освободени доставки по глава 4. Независимо от изпълнението на изискванията на член 69 или член 74 от закона, ако стоките или услугите са предназначени за извършване на освободени доставки по глава 4, правото на приспадане на данъчен кредит няма да е на лице предвид разпоредбата на член 70, алинея 1, точка 1 от Закона за ДДС. Съгласно член 70, точка 1 от Закона за ДДС, лицето упражнява правото си на приспадане на данъчен кредит, когато притежава данъчен документ,
съставен в съответствие с изискванията на член 114 и член 115, в който данъка е посочен на отделен ред, по отношение на доставки на стоки или услуги, по които лицето е получател. Предвид гореизложеното, за покупката на електрическа тротинетка от предприятието ще възникне правото на приспадане на данъчен кредит, когато са изпълнени разпоредбите на член 69 алинея 1 и член 71 точка 1 от Закона за ДДС. В случай, че предприятието извършва освободени доставки по глава 4 от Закона за ДДС, за получените от същото стоки право на приспадане на данъчен кредит не е налице на основание член 70, алинея 1, точка 1 от Закона за ДДС. В член 73 от Закона за ДДС е предвидено право на приспадане на частичен данъчен кредит от регистрираното лице по отношение на данъка за стоки или услуги, които се използват както за извършване на доставки, за които лицето има право на приспадане на данъчен кредит, така и за доставки или дейности, за които лицето няма такова право. При условие, че дружеството извършва както облагаеми, така и освободени доставки, за получените стоки ще е налице право на приспадане на данъчен кредит по реда на член 73 от Закона за ДДС. Не забравяйте да се присъедините към канала ни Скамбанка, за да получавате известия за новите ни видеа. Харесайте и споделете днешното с колеги, на които ще е интересно и полезно. В коментарите можете да ни напишете мненията си. В описанието под видеото са линковете, от които да се абонирате за електронно списание 7 дни с счетоводство и данъци какво ново. Благодаря ви, че ми отделихте от времето си днес. Желая ви успешен, усмихнат и лишен от глоби ден!